Хо-хо, амигос! Аз съм LSDK и продължаваме с Tropico 4. Кампании. Много приятна музика, много приятна игра. Hard work and my glorious leadership have brought prosperity and wealth to Tropico. Nevertheless, the world still chooses to ignore Tropico. It is time to change this. We will be number one, and I will be the one to bring Tropico to the top. To show everyone that we are the best, we have to top the UN leaderboards in at least six categories. The world's smelliest cheese and the most interesting animal will be easy. I may have to use a trick or two to take the lead in largest population and biggest territory. Много интересно. Прозвуча малко като реч на Тодор Живков. Ето ка пресата какво готино съобщение е пуснала. Ван Хоф е номинирана за най-голям остак. Браво на каката. Бойко. Пръв приятел, запознаваме се лично. Президенте. Така. The world's biggest papaya. Трябва да изберем. Трябваше да изберем рекорд, който да поставим. Така, нека видим папаята как е. За по-хубаво не съм си и мечтал. Така. Ферма с папая. Папая каза. Хубаво е да се гледат тези неща, защото понякога да се допускат грешки. Още една ферма с папая. Тука. И ето тук ще боснем едно гаражче. Прекрасно. Така. Искам едно жилище. Marketplace. Lodging camp. Това е много интересна идея. И около маркетплейса ще строя. Така. И още един ще сложа. Даже тя ще ги пусна с предимство да се строят първи. Entertainment. Ресторант. Ако построя сега музей на детството, добре, така е добре. Ако построя сега музей на детството, после ще ми иска да направя още един, така или иначе. Няма смисъл. Клиниката колко струва? 3000. Здравеопазването преди религията. И мисля, че може да почваме. Какво строите, момчета? Нищо. Браво на вас. Lodging camp. Добре. Гаража не е с приоритет, лоджинг кемповете са с приоритет. И жилището. Интересен остров. С някакви дървета с цветя. Супер! Невероятен плаш има за туризъм. И тук още по-голям. Направо виждам един несебър. Не, не е несебър това. Това е елените. Е, тук горе е елените, тук долу е Влас, Свети Влас. Какво ще кажете? Да, но в момента най-малко ме вълнуват тези неща.
Добре, може да пристигнем. Е, няма да е положителен баланс край на годината. Ето, пак никой не работи. Понякога се случва да не работи цяла година. Нямам си на идея как се става това нещо. Див комунизъм. Какво искат хората? Стандартните неща. Хаузинг. Само 10 човека в бараки от 52-ма. Айде! Безработни няма със сигурност. Ето, получихме парички. Нека да забавим за секунда. Индустрия. Половината от парите ще ни литнат за индустрия. Половината, повече от половината. Но това е важно. Трябва да има някаква начална икономика, за да може да продължим нататък. Скорост. Ето, ресторант, лоджинг кемп. Ти също си с предимство. Така. Следващ ход са училищата. Колко парички? 8000. Добре. 8000 не са чак толкова много. Имаме ли вече някакъв приход от папая? Да. Но рейса ще дойде чак след 6 месеца. Папая. Ужас. Папая. Как ги забравих тези неща? Папая. Има някаква продукция. Ето и колко ястия се произвеждат. За какъв период от време въобще не ми е ясно. Добре. Колко време мина? Още 3 месеца остават. Но сумата не се покачва. Те ме дразнят тука. Много ме дразнят. Така. Я да видим какво има на острова. All Metals. Тука чак е това. Желязо. Той е далече. Сол. О, солта и желязото са близо. Добре. Лоджинг. Пастирс. Пастирите. Кучета ги яли. Добре. Нека да видим културите. Кафе. Тютюн. Супер. Захар. A petition has arrived at the palace, insisting for a museum dedicated to your youth to be constructed immediately. I personally signed it 300 times, and counting. И лоялистите ще ни гласуват доверие. Това беше идеята. Перфектно. И ферми. За тютюн имаше тук в района. Една. Две. Втора мисля, че не взема толкова пространство. Значи съм се объркал. Те с предимство. Добре, разрушавате. Те за това не строят в момента. Last night,
Колко беше училище? 8000. Shame on you people. If this does not change soon, he will turn all the rum into water. Много го мразя това, бе. Много го мразя, бе. Не го понасям въобще. Така, помини ли се положението с... Не. Може би вместо училище трябваше да построя жилища. Тук как се развият нещата? Добре. Айде стройте, бе. Ще да взривяват къщата. Я ви. Как се заложили експлозивчета. Бягай! Бягай! Нямаме ли клиника? Каква? Ти сте бедче, бе. Добре, избързахме с тези къщи с разрушаването. Хората ми измират. Хайде стройте, бе! Сега и тази къща ще гръмнете и тогава ще отидете да стоите, нали? Президенте, ела тука. А така, прецапай през полянката. И стой там, докато строежа се завърши. Не сега. Клиниката ми е първа, че ми измират хората. И всъщност не е чак толкова страшно положението. Ферма. Другата ферма. Комрад, да, знам. Знам. Нищо не мога да... А, мога вече. Едно жилище ще построя. Така. Приоритет му даваме. Може би още един такъв офис трябва да построим. Our listeners are probably dying to know the answer to my next question. What is your favorite animal? Well, Ms. Flowers, when I first came to your island, I was struck by the beauty of one of your magnificent creatures. Строим, защото ми трябва да строим в момента. It reminds me of my mother. Oh, llamas. I don't like llamas. They are rude. Spit at you. Just like my mama. Ambassador Crane, браво. Гениален си, бе. Ето, аз построих още едно и те спряха да работят. Спряха да работят. Нещастници. Поне изнасяме дърво. Ето 456. Би трябвало да е някой лев сега. Добре. Ще му построим църквата на онзи тип. Айде. Ужас. Ужас. Много скъп този ресторант, бе. Нека да дойде някой. Нека да дойде някой, защото работата не е на добре. Така, църква. Не мога в момента да построя църквата. Без това няма кой да я гледа. Правим момчета и момичета. Стройка. И мисля, че е време за фермите. Томаре би трябвало да стигнат. Така. Важен е гаража, защото те идват пеша от града. От последния гараж, който е тук. От този офис идват пеша и се прибират пеша. И затова не е хубаво. Кой протестира? Ага. Да ви... За какво протестирате? За много неща протестирате, това е сигурно. Комрад, прогрес does not wait for anyone. Много хора ли има на... на поляната? Де живеят? Лудили сте? Ти не ми трябваше точно в момента.
Разлив. My dear Presidente. Кажи, my dear President. Къде съм? О, обърках се нещо. Така, строят се фермите. Добре. Така, малко соц. Айде църквата. Айде твоята църква. Попа. Как да ги мразите институции. Ето. Добре. И министерството ще изчака. Искам други дървета. Така да наслагам малко дървчета тук. Защото е яко. Супер. Нека да не се радват екоактивистите. Да се порадват, бе. После приоритет на тях. И след това е училището. Пари няма. Много бързо изхарчвам всичко за момента. Но това не е чак толкова страшно. Ето едната ферма е готова. Сега ще построите другата ферма. Как вървят тук нещата? It is my unfortunate duty to inform you that the record for biggest papaya has been temporarily suspended, as it has led to too much war and bloodshed. Пачава си. Ако бях гласувал за най-голям ортак, щеш да се радваш тук, нали? Така, току-що производството на папая се оказа излишно. Въпреки това, ще имаме 4 ферми за папая. Лошо няма. Те също хранят хората. Айде нанасяйте се. Как сме с безработицата? Не би трябвало да имаме безработни. Така. И после училището наред. Как е? Добре, жилището. Вие какво правите? Нищо. Добре. Нещастници. Айде, Пенолтино. Кажи ми какво да правим, моля ти. Те си ме занимава с глупости. Какво стана сега? Президенте, you didn't actually take the warning from the Van Hoof woman seriously, did you? Еми, заплашена. Няма значение, сега ще вдигнем цената на папая със 100%, като построим една невероятна станция. Нямам си на идея каква е тази станция. Много глупаво от моя страна, че не прочетах. Ето така. Добре. Не видим какви опции има. Добре. Президенте, that hooves woman is trying to stop us. Пачата нещастна заради нея. Не си вдига цената на материалите 50%, т.е. по-скъпи сгради. Това не ми харесва. Но, виж, това е добре. Така. Съни. Еми, какво ще ни кажеш? Peace and love, dear president. Никога не идваш нещо интересно и хубаво. Не знам защо е толкова проклета. Колеж. Не, преди колежа. Една болница, една църква. Fire station. Ти какво искаш? Being such a great country is a hassle, I can tell. Добре. Малко той ще ми даде повече пари. People are demanding elections and El Presidente demands your vote. Vote El Presidente. Or else. Два апартамента. Comrade, progress does. А вие луди ли сте? Те са толкова скъпи.
Църквите, училище, училище, църква след това. Добре, трябва да имаме един приличен износ вече. Нека да видим историята с мебелите, колко пари ще ни излезе. Но, в момента не мога да се позволим. Добре, този захар дава. Може да ботвам някоя ферма за захар всъщност. Тук някъде гледах, че има добри места. Тази ферма за захар и още една ще сложим до нея. И вече сме на минус. Много скъпи материалите, 50%. Може би трябваше да изчакам с... Добре. My son, do you know what... Трябвате, да. Starvation ли? Surprise, Presidente, and even stranger, a good surprise! 20 бона. Нека. Така. Ние да забавим. И да видим храната, какво се случва с нея. Забравих какво беше копчето за ранчето. Не, ще изчакаме да... Всъщност те цени се оправиха, така че толкова струва ранчето, да. With the opening of a high school in Tropical, I would like to remind all students of the consequences of misdemeanors in school. Attempted murder of a classmate. Spanking. Successful murder of a classmate. Spanking. Becoming a rebel and blowing up the school. Голямо пляскане става все пак. Assassinating El Presidente, right? I will not kill Presidente again. 100 times. Няма да убием президента. Така. Перфектно. Тяно за тук го бях писал. Така. Вие също сте с приоритет. Ой, грешното копче. Много бързо го натиснах. Направо не помислих какво направих. Давай. Ти също. Вече имаме добър капитал. Мисля да се ориентираме скоро и към колежа. Това според мен пречи на нивите с тютюна. Добре, канеш, че е добре. По-добре. Тютюн много грозен тук. Добре. Не е добре. Как спада? Добре. Това ще се успокои малко нещата. Как сме? Добре. Студентите, т.е. учениците. Ето и пари от съюзите. Тук бавно стават неща. Комрад, food for the masses is essential and our supplies are in shortage. Абе, как така? Нещо не е наред. Я да видим. Комрад, our plan for winning the Cold War needs to enter the next phase. Нищо от тези неща не произвеждам. Президенте, не искам реч. В момента други неща ме вълнуват. Ще я да погледна. Добре, как ще се религията? Ето го корова, добре. Вие какво строите? Коренни празни. Смина. Ферма, добре. Ферма за кафе. Кафенци, защото аз много обичам кафето. Една. Две. Три. И
едно гаражче тук. Както вече обясних, за да не ходят пеша, отиват до гаража, оставят и колите и после се връщат. Така, идват ли пари? Айде. A curious case. A papaya fruit escaped from the horticulture station and ran amok in the city. It is currently being charged with 3 attempted homicides, conspiracy against the state, and an alleged case of sexual harassment. Интересно. Много интересно. Направо. Подигнираща истории пенотимо. Айде. Да се движим бавно просто. Добре. This is a formal warning that we do not like you and think bad things about you. Сега чак ми връщат цените. Presidente, I love bad publicity. Добре. That derogatory note made the entire world aware of Tropico and our struggle to win world records. Добре. 5 рекорда. Я видим първия. My son, records lead to vanity and pride. That being said, the Lord told me last night in the pub that he would like us to finally achieve... Това е интересно. Много интересно бих казал. Те за захар ли бях? Не. Къде е фермата за захар? Тук нямаше ли ферма за захар? А, ето. Две. Я видим какво е това. Sweetie, три генерала, добре. Първо обаче ще построим колежа. Колежа, мисля. Тук има растение. Ето тук ще е колежа. И да видим колко ще ми струва армари. Прекрасно. Точно го гаража. Presidente, records are a great way. Това ми звучи интересно. В момента, който взема някоя стотинка, ще си построя слон, което е много добре. Така, нека да дадем приоритет на тебе и на тебе. Това е логичната търбина и ще имам... Какво ще имам? Presidente, records are a great way to make people think more about the environment. Most interesting animal record. Много интересни хора. Аре бе, какво стана бе? Гледайте, единият копае нивата, другият такъв блок се разхожда. Къде са? А, те са двама само. Еми, той ще тръгне кораба след малко. Гаражи. Още гаражи трябва. Нямам да работни. Ето, айде, влез, вземи си колата и отиди, че кораба си тръгва. Presidente, it's not just about achieving records, but also getting people to hear about it. 5000 за всеки журналист. Нека да видим колко ще ми струва един вестник. 7000. Добре. Аре бе, разтоварвай бе. My dear president. Няма нужда от измама, гледай Бойко Борисов как бой. Президенте, the USSR has invaded him. А, не, USSR дават парички. Great calamity, Presidente! Тебе не мога да дам нищо. Така, къде ме е колежа? Congratulations, Presidente! Не съм се съмнявал. Така, тук няма никой. Я веднага да наема някой. Идвай. Така, пожарна. Та пожарна се не забрави. Relations between Tropico and the Middle East have hit an all-time low point. As long as the Upper and Lower Easts remain on our side, we should be all right. Right. Anyway, it seems we will not be receiving camels as gifts for some time. Camels? Where?
Така. Гараж. Един гараж искам да отпочне тук, че много деха се разхожда. Presidente, records are a good... И ще построим зоологическа градина. Ето, тук. Не. Къде е босно тази зоологическа градина? Тук ми се че е добре. Така. Ние. Как сме с населението? Добре, почти няма. Тук. И да, пак го забравих това. Е направо мазало и така зад гаража. Добре. И едно блокче ще сложим ето тук. Едно невероятно военно градче там. Грозотия от всяка. Това с Рома не е много понятно. Също ще поканим някой генерал, ми се струва. Даже тримата ще ги поканим, защото бунтовници ни трябват. Може да имаме нападение на бунтовници. И тогава... Ви знаете какво става. Айде, пак ги нямате. Така, искам да построя Immigration Office. Тук. Quick Build. Добре. Вторите идват и още един такъв офис, мистер офис. Но също няма да го чакам. Open Doors, добре. Съжалявам, приятелю. Добре. Те кораби много често чеха да идват. Hey, boss man! The record thing is really doing good for the self-esteem of me and my boys. Way to go! How about you do something more? Oh shit. Атомната програма. А къде беше? Ето го. Около ток, министри на отбраната. Така, нека да пуснем няколко едикта. Специални осигуровки. Що да не? Така, тук няма нищо повече. Нека да го построим това министерство. Само ли бъд за него. Така. И... My son records me to that. Това не е по-евтино. Това има. Така. Имаме три генерала. Нека започнем няколко guard station. Тук е един. Къпи. Добре. Какво става с парите? Нещо ги еде. Така, спешно ми трябва пари. Нищо не мога да поема в момента. Но ти също си важно. Айде, коледните празници минаха. Министерството. Спешено. Разбира се. И на отбраната. Гуд. Добре. Така. А точно не е построен. Аз искам вече дикти да приемам. My son records. Значи, ако построя тук още една църква, тук ще трябва да построя дистилационното. 23 емигрант. Е, сега си такова, такова. А, пак няма. Но, а той такива няма. Добре.
Фермите, какво строите? Нищо. Чивате си пак, добре, зоологическата градина. Why don't you try Presidente cereal, completely organic for people like you? Stop that! I don't have all day. Stuff that even animals won't eat. New cereal can be organic enough. The Presidente brand is okay then. Sure. Presidente is so popular, everything with his name sells. Oh, you want to play? Ka? Nuclear program. Така, църква. Така и... 20 хиляди. Така и едно гараж ще сложим тук. Пак много се натовари всичко. Добре. Айде. Sir, both friends and enemies. Нямаше вариант да го пропусна. Но не е рекорд. Intelligence reports that subversive elements might be taking violent actions against. Добре. Айде спрати тук. The rebels are launching an attack. Пак ли? О, каква армия имам. Каква армия имам? Къде сте? Къде сте, нещастници? Но и вие. Там! Айде! A decisive victory! Разбира се. Разбира се, че имаме победа. Комрад! The records you set will display communism as a shining example. I have a proposition to help. Най-голямата популация, рекорд на най-голямата популация и 20 врагове на прогреса. Интересно. Много интересно. We are transmitting live from the field where rebel forces have recently launched a full-scale attack against the palace. The army is ready to repel them, не, and our парите. Own Penultimo is going to join the fight. That's right. I will give my life for El Presidente. Charge! But Penultimo, the palace is in the opposite direction. He's trying to circle around and attack them from behind, I guess. Така, добре. Сега ще вземем тоя квест. Рекорд за най-голямо напиване или какво беше. Много интересно. Така, ферми, всичко върви добре според мен. Почти няма грозните. А? И кораба си тръгна. Не и до другия. Приятно повече такива работници. Партнер! Това е по-приемливо. Две банки. Две за банките. Банка едно. Така. И още една банка. Ще сложим тук. Добре, две банки. Работата как е? Няма безработни. Добре, те се увеличиха. Продължаваме с блокчетата. Нека да видим те апартаменти, дали може да ги направим. Много пари са. Ето и тук ще сложим едното. И после ще построим друго. Така. Движим се добре напред. Може го значи. На всички докери.
Може означава. Ще ме изнудвате вие, нещастници. Айде! Няма приходи. Нещо става с приходите. Това е почти готово. 4 месеца. Така. Тук е пълно с работници. Но все още нямаме производство. Чакаме за кръта. Нито е за кръта. Джон Адамс. Добре, дойдоха малко пари. Look around, да, знам моето момиче, знам. Но нищо не мога да направя. It is my pleasant duty to inform you that the UN is awarding you the Beacon of Hope Award for inspiring small nations all over the world. Номинирали са ме за маяк на надеждата. I still hate you. Все още ме мрази. Ах, дъртата с кумрия. Дъртата с кумрия. Айде, нито пари имам, нито нищо. Продължава да излизат още важни квестове. Congratulations, добре. Presidente. Comrade, the records you said were... Presidente, you are doing... Comrade, I have a secret task for... Ще получа 5000, това означава да се ориентирам към добива. Извинявайте, пуших. Така. Тук някъде ги гледах мините. Гараж. Майн. И още една мина. Перфектно. Така. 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 И ще построя след малко и жилище там. Хубаво градче стана. Това ще ви разкараме от тук веднага. Now has more than 100 citizens. A small step for the world, a giant leap for Tropico. Браво на нас. Така. Я. Супер. Супер. Много добре са го избацали момчетата. И момичетата, ако има, съжалявам, не знам. Оп, още малко и ще видим някоя кака гола. Добре, ето хората капват в ресторанта. Ти приятел, кой си? Buenos días. Тадео Рамос. Браво на момчето. Трудило се цял ден и ся похапва. Я, какво се случва тук? 17 бинки чакат. Еми, ние ще почакаме. Така. Кое е по-лесно да потре 3 дока? Или програмата. Мазолей. 25 000. Така, жилище. Знам, че трябва жилище да построя. Много ли е зле положението? Много. А работата как е? Няма безработни все още. Какво става тук? Кораба идва. Къде сте, младежи? Не се знае.
Не, ти видя кораба и нарочно ли избяга? Видя кораба и нарочно избяга. Ето гаражите помагат. Трябва да се строят по-начестичко. Така че... Тук какво се случва? Тук всичко е построено. Така... Приоритет. И тук ще продължим с блокчетата. Още на блокче. А, изчезнаме квеста за блоковете. Тогава продължаваме с жилищата. Високите блокове. Така. Имаме ли вече безработица? Те не видях колко са дошли. Имаме достатъчно работна ръка в момента. Добре, и док. Тук ще построим още един док. Така, път. Невероятно. Така. Тези също с приоритет. Ти как си, приятелю? Супер. Ей, това не го видях. Tally-ho, old boy. The riff-raff back home are on my back. Това ще го взема. Защото при следващите парички... Ето ги. Но пък има много за изпълняване. Какво строим? Добре. Пак ли, бе? Ние сме много. Аз ще пусна тайната полиция. Rebels. Good. Тайната полиция. Да. Банката става с тайна полиция вътре. Ето ги. Те са тайна полиция обаче. Я да видим. Те банки. О-о! Супер. Това не ми хареса. Нямам туристи за сега. Хайде, нямам пари. Свършиха ми парите. Добре. И тук чакате ни 47 000. Президенте, трапик инзе вейт елекшн. Без реч. Без реч. Ей! Победихме лошите и стана земетресение. The earthquake is over, Presidente. I am happy to report that most of the structures on the island are still standing.
Нарочно изчака да имам пари, нали? Не мога да ги чакам. Така, и някаква сграда имаше повредена. Гараж. Мислех електроцентралата да пусна. Следващия път. Така, много работите тук. Прекалено много. Така, как е хаузинга? Добре, почти няма. А безработните не видях. Пак ги забравям. Сега ги забравям те безработни. Добре, няма безработни. Тук мини, как е? Док. И още един док ще построим до него. Много искате апартаменти да ви строя. Така, път. И мавзолей. Къде беше мавзолея? Ето го. Той е точно 30 000. Ето тук ще го построя мавзолея. Не. Ето тук ще го построя мавзолея. И ще дадем приоритет на дока. И после мавзолея. We received a crumpled note written in very bad English, Presidente. We set you up the bomb. All your building are belong to us. What you say? Нещастници. Тайната полиция ще ходи да ги обезвреди. Супер. Why are we doing this again? The bomb squad won't make it in time and we're the only ones who are qualified to deal with talk fast. I don't have all. Ела тук, президенте. Isn't it extremely dangerous? It's very easy, actually. You cut all the wires and run as fast as you can. И след като построихме мавзолея, number one. We have climbed to the top of the UN leaderboard and won the admiration of the world. Other nations envy our accomplishments and call us cheats. It matters not. Now we are at the top, staring down at them. I have brought Tropico from a deprived third world country to a world-renowned nation. It feels good to see your dreams taking shape. Still, there are those who threaten my plans. I will have to deal with them soon. Точно в позата на бате Бойко. И поздравления. Place on earth, and I am the happiest man alive. I have something in me that can convert poverty to riches, adversity to prosperity. Life is a fiesta. I've done it. The world lies at my feet. И така свърши тази мисия. My plan for минахме някакъв период явно и нататък ще стават все по-сложни. Това беше всичко от мен и до нови срещи. Всичко най-хубаво!